Никой ги е този, че е много грозен. Това сме я за снимка, ей. Ей, стига, не мога снима. 3, 2, 1. Вече сте на YouTube, йо! Сега, бе. Не ми се виж такава не си. Курва, не той на камера. Гледаме ли? Интересно е как... Гледай само къде Емил кои неща ти прави. Аз ти гледам с косата. Абе, махай. И аз те обичам. Любов. Що гледаш от задната му страна, бе, момиче? Добре, Жо. Мълча. Емиле, бисички и бързо. И аз викам тук да видя колко съм направил Кристияна. Ево! Ги, тук съм направил грозната маса. И аз сега светим да видим изчисти ли са. Нито и няма се изчисти. Я чакай, светни ще изпусти тук. Ами бе, чисти са, хайде. Чакай. Маска ще живее. Емил няма да живее. Емиле, целуния. Навлизаме един голятел, един сирена. Сега аз закривам камерата, защото той е неприлично. Но он е много грозен, ще скрия това. Аз съм тук да ебана да видя. Не го гледайте, добре се. Сега е. Сега. Любовно да сте. Всяко сте някой филм, двата коша с другата. Да, и там как само ще се катам, да ще се забил стената. Ще падна. О, сега не ще запали. И аз там бих снимал. Да снимам. Да спирам ли да снимам? Не, продължи. Ето сега спираме. Спряхме. Тъй. Само ще свети още. Бе, но спрахме. Само ще свети. Буде на български. Да, ти вали говори на пилешки. И ти ходи на пилешки говори и после хуй. Нико. Ема няма. Не. Аре, махай. Просто космонавт, вика ми Гагарин. Целувка под косата.